4 години план горим. Учим се да сме бъдещето силно с ум, сърце и дух непоколебим. Изграждаме се тихо, но стабилно. Полезни, умни, предвидливи, човечни, ерудирани, красиви. Педагози с ум и със сърца влизат в системата. Ще стават чудеса. Купче, елитни лица в системата. Ще стават чудеса. С убеждение да сме бъдеще добро, да сме хора със сърца и вдъхновение, с цел образование, с призвание едно. Да работим с деца е нашата съдба. Да запалим в тях искрица светлина. Педагози с ум и със сърца влизат в системата. Ще стават чудеса. Купче, елитни лица в системата. Ще стават чудеса.